Така, с мръсна газ си замина линейката с медиците от Девинския спешен център. Общо петима души бяха дошли до регионалната здравна инспекция с искане да им бъдат взети проби за коронавирус, защото били в контакт с заразения от село Гьоврен. Били са в контакт с него и бяха пратени да им вземем проби за изследване. Но аз им обясних да не се притесняват, защото с положителна или с отрицателна проба, след като на територията на областта вече имаме констатиран случай на тази инфекция, много е вероятно да са с нея. Но дали ще са с нея или не с нея, водещо е клиничното състояние. Ще се лекуват леките случаи вкъщи, тежките в болница. На въпрос не трябва ли те да бъдат изолирани, Кобатева отговори. Те могат да работят с маска на лицето. И понеже не можем да разполагаме с неограничен капацитет, знаете, медицинските работници са на мястото на крак, който може. Допълни, че трябвало да се преценява на кои контактни лица да се взимат проби. Проби взети само на двудневен контакт или след двудневен контакт са фалшиво отрицателни. Безсмислено е. Затова всеки случай ще бъде отделно преценявам. Не се ли притеснявате, че сега мога да напуснат, тръгнаха си с мръсна газ тук? Какво искате от мене? Какво да кажа? Който смята, че трябва да стои вкъщи и не може да работи, може да се оттегли и да се вземе и болничен. Най-малко, за да ги успокоите, можете да им вземете проби. Така ли се успокояват хората? Само пробите за успокоение ли се взимат? Питаме, аз това искам да кажа. Аз това искам аз да ви попитам. Трябва да взимаме проби, за да се успокояваме ли или наистина като медици да работим професионално и да взимаме там, където е необходимо. Според Кобатева не било необходимо масово да се вземат проби. Междувременно стана ясно, че в Девин очакват бързи тестове и апарат за изследване на коронавирус. Това обаче ще се случи другата седмица.